така, здравейте. Установих пълния път как да... имам вече одежда, защото... Петручним беше буквално... е така по тия хубави стълбички. Ето ги тия пичови скачат с брадвите, ножовите и така нататък. И е тук си избираме Hunter Age, трея там нещо си и сал... Това. Аз залагам на... Ей това. Така, тук са... по скалата. По-дълтно няма значение. Та книга Майма връщи, не знам за какво ставаш дума точно. Тука... може би после. Така, не сложим оръжията. Така, така. И ето ги нашите хлопци. Където ще става голям екшън в играта. Има... разпоръща се... теца на спора оръжието. Задържа удара. Една се добър удар. Предполагам. Къс удар. Който е подходящ. Добре, да продължаваме. Май рано за така. И се връщаме където ни видяха сметката. Те бокуци. Пълним да видим сега, какво можем да направим? Аха. Не става. Получи ба. Ааа, така. И очевидно колбите се купуват и се събират в продължение на играта. Този път няма рестарти и таки работи на колби. Ай, на машина от бутерата. А, така сте бляга. А, това са амуниции между другото. За пистолета. Че вижте, вижте какъв пича, вижте го е. На кой вилича? голям сега. Айде, бутни ги тия големи порти. Почти... Добре, сега тук... който си вярва. Ой! Полето е. На земята, на земята, на земята, на земята. Кръвища, са кръвища, са кръвища. Вършам на тази точка и... падна стълбичка. Чакай един тук, моля да отварям нещо, не може. Раничко.
Това го боли гърло, много ви кажа. Добре. А, тук е чекпоинта между другото. Ей, кой яко запали светлината, ще така. Заключено. You must be a hunter, and not one from around here either. I'm Gilbert, a fellow outsider. You must have had a fine time of it. The island has a special way of treating guests. Well, I don't think I could stand if I wanted to, but I'm willing to help if there's anything that can be done. This town is cursed. Whatever your reasons might be, you should plan a swift exit. Whatever can be gained from this place, it will do more harm than good. Pale blood, you say? Добре. Тук имам усещане, че ако скоча се виждат там още доста жители на това голямо хубаво красиво гърче. Ма ще подпусна сега се на там. Ти имаш щит, аз нямам. Познай. Вяра! Ау, камбаната би. Събрание на селото. Мараба. Ауей, познай. Шашка. Падна. Чакай да се оборудваме. Дъпи. Тук няма нищо. Пожари, нещо нормално. Врата и точка. Трек път. Оу е. Сега. Ето големия, не знам дали мога го сваля. Може се пробвам. Това е. Ау, ти нормален ли си, бе? Стой! Мирно! Ай! Ти си сбъркан мой, сбъркан си. Това гадина си въобще, бе. Честито. Първо убийство. И бати, за да... Ти нормален ли си, бе? Виж ма къде съм, а? Ти виж са къде си. И това е духа на... Bloodborne.
Все пак наследника на Dark Souls. Пичо ти показват по-добър вариант. Маше и дали ще имам толкова ниде за това.